Реално вече показвам много яки неща. Случайно разбрах, че от Панацея ще пускат нови продукти, така че нека ги видим заедно. Не си готова. Това са техните нови пептидни гланцове, които предлагам да изпробваме заедно. Идват в изключително сладки опаковки и цветовете са супер приятни. Нека видим как си изглежда самия гланц. Окей. Мега сладката опаковка. Между другото, апликатора е много добър. Предлагам ти да ги пробваме един по един, за да преценим кой цвят е най-добре. Ето го първият цвят, много сладко розово. Чудя се с кой цвят да продължим. Хот чоко изглежда интересно, така че нека го пробваме. Ето го и хот чоко. Много сладко. Следващият цвят, който изваждам, е Sweet Violet. Честно казвам, може би той ми е един от фаворитите за сега. Това ми е много интересно как ще изглежда. Цветовете са много приятни и между другото гланцовете не лепнат и хидратират устните, така че ще са страхотни за теб. Много ми е тъжно, че свършват, обаче останаха само два. Нека видим и те как седят. Първо ще пробвам Pink Bloom. Вау! Наистина е много розов. Рязко си харесвам розови нюанси на червила, гланцови и т.н. Обаче това е kinda cute. И ето го е последния, който е Healthy Glow. Този мисля, че е перфектен за от комбота. Мега кюта. Много се радвам, че си поговорихме, но ще трябва да те оставям, така че целувки и ще се видим много скоро.